да го духат бедните. Добре, Саша, ви питам, вие това изказване на Асен, за да го духат бедните, някога в контекст чували ли сте го? Ако мога с едно изречение да обобщя, е да го духат бедните. Това е вашата икономическа философия. Господин Василев. Извинявам се за грубия език. Това изказване на Асен е брутален пример за политическа неграмотност. Никога не казваш нещо, което може да бъде изкарано извън контекст. Неговото изказване има за цел да звучи гръмко, цинично, да отправи послание. Обаче го фащат, изкарват го от контекст. Ти си беден, защото държавата ни е шит заради нас. Но ние ти казваме, че Асен е казал да го духат бедните. Той каза, че политиката на ГЕРБ е да го духат бедните. Да, но това е демонстрация на политическа неграмотност, защото след това ГЕРБ го вадат от контекст и казват без да лъжат. Асен Василев каза да го духат бедните. Асен Василев наистина е казал да го духат бедните.